на записа, бутон. Двукратно докосване, за да активирате. Така, здравейте! Това видео ще бъде малко по-различно. Пуснал съм си тиха музичка, защото ще ви разкажа за едни хора, които не си вършат работата. Става въпрос за ориентиране и мобилност. Значи, хора, извинете ме, ама аз бях в Пловдив миналата година. Не съм сядал да правя такова видео, защото нямах време. И мога да ви кажа, че там си вършат доста по-добре работата, отколкото тук в София. Значи, не може да вземеш един човек на ориентиране и мобилност. Аз за това видео може би ще постои ден-два и ще го изтрия, за да не ми направят проблеми в Даскало. Въпреки, че вече съм 11 клас, но нали. Но става въпрос, че не може ти да питаш въпроси от труда. Ама ти можеш ли да отидеш до библиотеката или до стола? Нали, веднъж можеш да попиташ това нещо, но не всеки път, нали, в крайна сметка такова е положението, че да, незрящи сме, не само аз, то и други хора, но става въпрос, че остави, че питат такива въпроси. Ами и на всичкото отгоре те взимат веднъж в седмицата за ориентиране и мобилност, като изключим миналата година. Значи, по-миналата година въобще нямаше такова. Въобще нямахме ориентиране и мобилност. Все едно не съществуваше, което за мен не е окей. Това за мен не е нормално. Сега някой ако каже, то е нормално, не е нормално. И така. И не може да вземат веднъж в седмицата и да казват после ти си забравил това, ти си забравил онова. Извинявам се, нали, са имена нарочно не споменавам, защото да не попаднат тия хора на моя канал. Ама, нали, веднъж в седмицата, като взимаш един човек за ориентиране и мобилност, няма как да стане да знаеш всичко после. Нали, да го запомниш, имам предвид. Аз някой път може да покажа техниките на белия бастун, ама няма да е в това видео, както и да е. И така, нали, въпросът е, че не може така. Значи, една година още ще изтърпя. За мен това не е проблем. Въпросът е, после аз в живота какво ще правя. Защото това ми е важно за живота, защото не може, като искам да изляза с някой, постоянно да съм зависим. Значи, аз съм зависим в момента изцяло от зрящи хора. Това, докато са живи и здрави, близките ми не е проблем. И после. В Пловдив мога да ви кажа, че абсолютно всеки ден има ориентиране и мобилност. Значи всеки ден до магазина и така нататък. Как се пресича и тъй нататък. Сега по-скоро да не правя такова видео за техниките на белия бастун, въпреки че такива видеа не съм виждал в интернет. Няма значение. Телефона съм го оставил тук на
стойката да мога да ви разкажа хубаво. И така, не може да не си вършат някои хора работата и после да очакват ние да можем да се ориентираме, нали, навън говоря и така нататък. Сега, пак казвам, имена нарочно не споменавам, защото ще ми направят, може би, проблем, дано да не ми в даскалото, но след 2 години, то няма и 2, по-до година, като завърша 12 вече, мога да споменавам имена, защото тогава, нали, вече ще съм завършил и какво ме интересува. Но сега гледам да се съобразявам. Така. Това ми е мнението, хора, за такива хора. Може да коментирате, естествено. Аз просто съм възмутен и приятели ми се оплакват и даже им е смешно, ма как така, нали? Отделно пък от това, забравих да ви кажа, значи постоянно се намират оправдания, имам работа и така нататък. Това не е оправдание. Значи в Пловдив, като имаш работа, или където и да е, като бях, значи отиваш и казваш, примерно, на мен, нали, Боги, аз имам работа, днеска не мога да взема. Ще взема примерно утре, край точка. Само, че ние дали сме в София, не сме в Пловдив и постоянно си намираме оправдания. Не става така. Така, това беше от мене. Надявам се да сте ме разбрали какво ви говоря и за какво е това видео. Аз ще го кача и може би до вечера ще го изтрия, защото не е много хубаво. Така, мисълта ми е такава, значи това искам да ви кажа. Или като видите, че някой не си върши работата, кажете му го направо в очите, кажи, нали, ти говориш едно, пък правиш друго. Сега няма да правя видео на какво ни прилича в момента, колко ни опустя училището, защото не искам проблеми, както казах, но след като завърша 12 клас, аз ще ви разкажа през тия 2-3 годинки колко много опустя даскало и колко много хора от моите приятели завършиха. Естествено, ние и сега се знаем, но това ще го оставя след 2 години. Дай Боже да си ми седи YouTube канала. А междувременно продължавам за сега да си качвам клипове на клавира. И така, това видео го направих да видя какво е вашето мнение. И нали, така. Така че това мога да ви кажа. И това е от мене за сега. Довиждане и приятен ден. И внимавайте с какви хора общувате, защото така да се пазите, естествено. И това от мен е лек ден.